Здравей, YouTube! Аз съм Girlside Gamer. А това е Стив. Сега ще ви покажем и бебето Крипър. Изчакайте ме за един момент само. Здравейте! Аз съм бебето Крипър. И мога да избусна всеки момент. Сега ще видите нашия приятел. Помните го. Той може да се телепортира. Аз съм Андерман. Ще ви питам на коментарите. Сега, на този клип, като видите очите му, какъв ще е според вас. И така. Аз мога да се телепортирам, вижте. Ура, той се телепортира. И това беше от мен, Girlside Gamer, абонирайте за мен и така нататък. И айде, бай-бай.